Здравейте! Аз съм Дани и автомобилите са моята страст. Често получавам въпроси от приятели, познати и напълно случайни хора на всякакви теми, свързани с автомобилите. Затова реших да направя тази рубрика и да обсъдим всички интересни теми от автомобилния свят. Днес ще си говорим за скорост. И по-специално днес ще си говорим за Koenigsegg и за Bugatti. Първо, малко история. Bugatti. Това е един френски производител на автомобили, създаден от италианец Еторе Bugatti. Неговите инициали до ден днешен стоят в логото на автомобилите. Bugatti винаги правят едни ексклузивни автомобили, които са бързи, специални и с огромни двигатели. Това е тяхна запазена марка. От друга страна стои Koenigsegg, създадена през 1994 година от автомобилния ентусиаст Кристиан фон Koenigsegg. Той още тогава решава, че нещата в автомобилния свят могат да се развиват по различен начин и много залага на вътрешни развити технологии във фирмата. Отначало модела CC-R и CC-X взаимства двигатели, макар и след това разработени допълнително, а в днешен ден почти цялата кола, която произвеждат, е собствено производство. Даже в момента те произвеждат сами и своите джанти, които са от карбон. През изминалите месеци бяхме свидетели на няколко поставени рекорда от тези две марки. Може би всичко започна през 2015 година от Koenigsegg с тогавашната им кола One-to-One. 1340 конски сили, 1370 Нм въртящ момент и 1360 кг. Точно тези цифри определят името на автомобила. Приблизително една конска сила към 1 кг. Тези данни са невероятни. Те просто решиха да проверят колко бързо тази кола може да стигне до 300 км в час и да спре. Koenigsegg просто решиха да пробват една сутрин. Запалиха автомобила, сипаха малко бензин, заграха гумите, излязоха на самолетната писта буквално зад фабриката и пробваха. Дадоха газ, цялата газ и след това спирачки. Огромно впечатление прави това, че през цялото време пилота почти не докосваше волана. Колата е толкова перфектна и балансирана. Видеото всъщност може да видите ето тук. И рекорд беше поставен. Малко над 11 секунди беше ускорението, около 6 секунди беше спирането и всъщност няколко хилядни под 18 секунди бяха необходими на тази кола да развие 300 и да спре. Може би докато ви разказвах за този рекорд минаха повече от 18 секунди, които бяха необходими на автомобила. Представете си за какво представяне става въпрос. И това при няколко години даже. И то с каква лекота. И нека забързаме малко и се озовем септември месец тази година, където нещата почнаха да се случват много бързо. Bugatti решиха най-накрая да се включат в надпреварата. Те много ревниво пазят своите автомобили от всякакви журналисти, медии, вестници, списания и тестове. Директни двубои с други автомобили. Но се подадоха и решиха да направят нещата, но по свой собствен начин. Решиха да направят свой собствен клас. 0-400-0. Много малко автомобили всъщност могат да достигнат тази скорост и това им е основният кос. И те, подкрепени от Volkswagen Group зад гърба си, го направиха по своя собствен начин. Излязоха на тестовата си писта с безкрайна права, докараха не един, а два автомобила, които двата едновременно да вдигнат 400 км в час, като втори автомобил е само единствено, за да може да снима първия, и дадоха газ. Но зад волана всъщност беше Хуан Пабло Монтоя, един легендарен пилот. И рекорд беше поставен 42 секунди. Точно това число е изписано на решетката на единият автомобил. Видео от целия рекорд може да видите ето тук. Малко неофициално, но има разбивка, че им отне малко повече от 32 секунди да достигнат 400 км в час и малко под 10 секунди да спрат обратно. Всъщност не съм карал кола с 400 км в час, което е повече от някои самолети. И не съм карал кола, която може да ги развие за 32 секунди. Вътре сигурно е много впечатляващо. А още повече, че тази кола може да ги развие когато и да е с аналогични стойности. И се пренасяме няколко седмици по-късно. Датата е 1 октомври и се намираме в завода на Koenigsegg, където те просто имат един автомобил Agera RS под ръка. Даже не е точно техен,
Ами на един техен клиент, който просто им го преотстъпва, за да се направят опит. Малко бензин, загряват гумите, тестовия пилот Никас Лида сяда зад автомобила и дава газ. Същата самолетна писта зад фабриката, но прави впечатление, че е деградирала малко за годините и автомобила се бори с сцеплението до около 200 км в час. Но няколко секунди по-късно те поставят рекорд. 0,400. 37,28 секунди. Това е почти 5 секунди по-бързо от Богатито. Техният рекорд е направен на пух и прах. Всички са впечатлени, горди и щастливи. Видео от този рекорд може да видите ето тук. И там може да видите, че всъщност на Koenigsegg им отнема доста по-малка дистанция. Около 2500 метра. За разлика от Bugatti, където им отне 3112 метра. Наистина впечатляващо. Но отговор не последва. Даже точно обратното. Bugatti докато мълчаха, Koenigsegg взеха нещата пак в свои ръце. Но доста по-организирано този път. Пренасяме се в Америка. Същият автомобил, който подчертавам, че не е собственост на Koenigsegg, а е на техен клиент, обадиха се на щатската полиция, запазиха се една 11 км права отсечка, гладък асфалт, но все пак публичен път. Обадиха се на Michelin да им докарат един чисто нов комплект Michelin Pilot Sport Cup 2 гуми, тествани на джантите завъртени балансирани до 450 км в час, малко камери, малко публика, подходящи атмосферни условия и дадоха газ. Тук още веднъж искам да подчертая, че тази кола е клиентска и той отново предостъпва колата си на Koenigsegg, за да просто да направят този опит. Даже докарва с няколко свои приятели, които също имат такива автомобили и са част от публиката, докато се провежда този тест. И ето идва деня. Тестовия пилот на компанията Никас Лида сяда за волана и до него сяда всъщност собственика на автомобила. Да видят, да проверят пистата как е, да опознаят трасето. Сядат, дават газ и всъщност даже още в първия рън колата вдига 400 км в час. Последва проверка на гумите, автомобила, всичко е наред, има зелена светлина и Никас Лида дава газ. Постигнатата скорост е 457 км в час. От самите Koenigsegg даже не са предвидели да вдигат такава скорост и затова гумите са балансирани до около 450 км в час. Обаче, за да има официален рекорд за най-висока скорост, тази отсечка трябва да бъде измината и обратно. Сега вече денивелацията е малко нагоре и вятър е насрещен и затова колата постига по-нисък резултат. Но средната скорост, която е официалният рекорд, е 447,19 км в час. Най-бързата серийна кола. Всички са в еуфория, всички са доволни, всички са щастливи. Даже най-скъпоценният рекорд на Bugatti пада. Но Koenigsegg не спира до тук. Така и така имат цялата тази писта, която всъщност е резервирана за 2 дена, а в момента говорим даже за първият преди обяд от тези 2 дена. И пробват пак. Инспекция на гумите и старт. Нека видим колко бързо може да вдигне тази кола. От 0 до 400 и пак до 0. Газ, 400 км в час, спирачка. Точно 24 секунди ускорение и малко над 9 секунди спиране. 33,29 секунди бяха нужни този път на същия автомобил да развие 400 и да спре до 0. Още по-бързо, с още повече секунди разбива рекорда на Bugatti. Това са 9 секунди и нещо по-бързо от тяхното време. И в цялата тази еуфория, докато всички не вярват какво може този автомобил и какво прави пред тях, пред очите им, всъщност се оказа, че те са разбили още 3 рекорда. За най-бърз автомобил на публичен път, най-бърз изминат километър и най-бърза измината миля. Тази кола е невероятна. Така между другото. Всички тези цифри са трудни за осмислене. Много малко секунди, много висока скорост. И въпреки, че това се водят серийни автомобили, макар и в много малки серии, тяхната цена и тяхната ексклюзивност е малко недостъпна за нас.
Аз никога не губя надежда, че някой ден и аз ще си позволя такъв автомобил, но всъщност това, което аз искам да извлека от тези рекорди и тези постижения е, че автомобилният технологичен прогрес е достигнал нови висоти и тези технологии много скоро ще се появят и в масовите автомобили, които караме всички ние. Автомобилните фенове, шофьори. Така бъдещите коли по улицата ще бъдат по-бързи, по-сигурни, по-добре ще спират и ще носят по-голяма наслада от шофирането. Така бъдещите автомобили ще са по-добри. Благодаря ви, че бяхте с мен, Дани. Долу в описанието ще можете да намерите всички видеа от всички рекорди, заедно с още малко допълнителна информация за тези автомобили. Коментирайте, лайквайте, шервайте, задавайте въпроси, аз ще ви отговарям и с вас ще разискваме нови и нови теми от автомобилния свят в бъдещите видеа. Благодаря ви!